Одеса, западните медии защитават тези, които дръпат конците за едно масово убийство. Когато Русия присъедини украинският полуостров Крим към териториите си, последствие на легалния резултат от гласуването на тамошно население, без каквито и да било жертви или дори ранени, господстваше ужас сред масовите медии на Запад. Съвсем друга беше реакцията им обаче преди броени дни, когато в Одеса, по данни от Украина, изгубиха 46 човека живота си. А по данни от сериозни източници, жертвите са били 166. И западните телевизионни канали курсира версията с оглед на разигралото се масово убийство, че случилото се е резултат от нещастно и трагично преплитане на обстоятелствата. Убитите са резултат от спонтанни сблъсъци между бойно настроени футболни хулигани с проруски сепаратисти. Независимо от многобройните доказателствени снимки и филми, които курсират с интернет, продължават масовите медии да поддържат сега, както и преди мнението, че не е ясно кой е бил отговорен за трагичният пожар в сграда на профсъюза, чиято жертва са станали мнозина проруски демонстранти. По такъв начин биват защитени извършителите на едно историческо издевателство на цивилни и се пречи на обективното разкриване на истината по случая. Понеже медиите мълчат, ще ви покажем ние отказ от доказателственият материал, който показва, че случаят на жестокото масово убийство в Одеса става въпрос първо за едно добре дирижирано масово убийство и второ, то е било осъществено от Запад подкрепени майдан терористи. Значи, тук не става въпрос в никакъв случай за спонтанно възникнали боеве между хулигани и сепаратисти. Да проследим събитията хронологично. С влака от Киев пристигат хиляди бойно настроени хулигани и след футболната среща поемат тези опустошителният си марш. По същото време се текли зад кулисите с пълна сила подготовките, за може този хулигански марш да бъде успешно инструментализиран и насочен в посока на сграда на профсъюза. Нека си припомним, в продължение на седмици мирно къмпингуваха на палатки проруски демонстранти пред сграда на профсъюза в Одеса, за да покажат исканите си за автономия от превратното правителство в Киев. След като тези узнават за похода на бойно настроените майдан терористи заедно с футболните хулигани, се опитват да се преведат в сигурност във вътрешността на сградата, което решение в последствие се оказва фатално за тях. Тук виждаме милитантни майдан бойци да се ранжират с местната полиция, малко преди жестоките сблъсъци. Директно до един служител на реда виждаме един член на 14-те стотини, една насилствена екстремистка групировка, която е била подпомагала и майданската революция с терористични акции. Мъжът с бейсболното кепи и слушалките оставя впечатлението да е един от координаторите. Той излиза директно от полицейското управление и дава следните указания. Съберете се! Си сега главният водач! Същевременно виждаме тук единомишлено поставен мъж, облякан като цивилист, който пострекава и настройва тълпата допълнително. Сега ще започне този да заклева и настревава разгорещалата се група на майданските бойци, след което ще се смесят тези и с между хулиганите и ще ги насочат умишлено в посока на профсъюза. Тук непосредствено преди студенокръвното масово убийство виждаме още един милитантен водач на заговора. Този също координира предстоящата акция в присъствието на полицията. Тук само няколко седмици преди това го виждаме, как този демонстрира нови бронирани жилетки на украинският шеф на Националния съвет за сигурност и защита Андрей Парубий. По-късно стреля същият по невъоръжени цивилисти, които единствено се опитват да се спасят от пламъците. Да се върнем обаче при случилото се преди драмата. Една свидетелка разказва. Една голяма група от хора ще пристигне на този ден, за да сравни всичко с земята. Ние знаехме това. Мислихме обаче, че щом тук на площада се намират съвсем нормални хора, баби, дядовци и възрастни жени като мен, че те тогава нищо лошо няма да посмея да направят. Но това е било заблуда. Разгорещената тълпа се изсипва над лагера с палатките и просто го запалва. Също така и една случайна минувачка с две деца. Който можа дойде на площада, имаше концерт и аз самата видях как една жена с две деца, на момченце на около 10-12 години и едно второ по-малко минаха покрай мене и се спряха. Тази жена с двете деца влезе също в сградата. Тя искаше по този начин само да защити себе си и децата си. И тримата изгоряха. Те минаха от тук само за да се разходят. По показанията на депутата Вадим Совенко са се намирали сред бойно настроените майдан бойци, които разбиват задния вход на сградата и откриват лула по невъоръжените цивилисти във вътрешността и също така и бойци от специалните батальони Шторм и Днепър 1. Момчета, моля ви, не дейте, не правете това!
По същото време започват нагнетените хулигани да хвърлят по сградата молотов коктейли и я поставят в пламъци. Това е и времето, в което се извършват във вътрешността на сградата и безмилостните екзекуции. Тук бягаха всички наоколо и някой извика: най-долните два етажа са вече превзети от радикалните и те убиват нашите активисти наред. Този мъж е бил умишлено застрелян. Вижда се неговото изпръскано с кръв лице и локвата с кръв до него. Този проруски активист е изгорял, носейки очила. Не падат ли по принцип очилата, когато човек се бори за живота си и бяга от пламъците? Освен това, единствено главата му е изгоряла, а дрехите му са непокътнати. Това показва, че е бил първо убит и чак след това е полята главата му с бензин и запалена. Също тази уж жертва на пожара остава една локва с кръв. И само главата е изгоряла, а остатък от тялото непокътнато. Така ли би изглеждала в действителност жертвата на един хулигански пожар? Тук се намират още повече жертви, само с изгоряла глава и непокътнато от огън тяло. В откъс от филма се виждат ясно пламъците на един малък огън за стъклата на един прозорец. Дали това не е бил един току-що запален труп? Снимката на едно полуизгоряло женско тяло, чието дрехи са разкъсани от талията надолу, няма да ви я покажем по морални причини, но тази жена изглежда е била изнасилена. Тук една невинна бременна чистачка, удушена с кабел, в едно от бюрата останало незасегнато от пламъците. Виковите и за помощ, когато са идвали нейните убийци, са се чували ясно дори извън сградата. Съвсем скоро след това се показват през прозорците така наречените мирни майдан демонстранти с украинското знаме в ръка, директно до мястото, където са убили невинната си бременна сънародничка. Когато граждани от Одеса се качват до покрива на сградата, един ден след трагедията, за да снимат детайли, един от оцелелите не може да се сдържи и заплаква със силен глас. Фотографируйте наше оружие, блядь! Диверсанты русские, фотографируйте, блядь! В лицето на тези факти изглежда цинично и презрително това, което пише печата на Запад. Немският вестник Die Zeit излиза на 5 май следното. Повече от 40 убити само за една нощ. Жителите на Одеса са все още в шок и се опитват да се върнат към нормалното ежедневие. Независимо от това, обявяват сепаратистите следваща офензива. Какво моля? Убитите жертви обявяват следваща офензива. Reuters допуска превратното правителство на Украина да се покаже веднага с налудничените си заговорнически теории. Юлия Тимошенко благодари дори сърдечно на радикалните майдан терористи за кръвопролитието. Цитирам: аз бих искала да изразя дълбоката си благодарност на всички, които вчера защитиха Украина в Одеса. Доказателствата за това целенасочено запланувано кръвопролитие в Одеса са съкрушителни. Изглежда, че хулигани са били умишлено инструментализирани, за да може да бъде предизвикано кръвопролитието. Както немският вестник Билд докладва, е очевидно, че украинското правителство бива съветвано от CIA специалисти, за да могат да потушат избухналото въстание в източната част на страната и да поемат отново контрола. Независимо от това, че тази акция бива прикрита от страна на Америка, си остава това едно тежко военно престъпление, което непременно трябва да бъде осъдено от интернационалната общественост. Уважаеми зрители, ролята на западните медии в украинският конфликт е изключително безславна. В днешно време са нужни повече от всякога политически независими информационни платформи, като Klagemauer TV.